без присъствието на Святия Дух. Колкото и да ти е пълна банковата сметка, пак нещата не вървят. И децата ти да са здрави и всичко да имаш, пак не върви. Без присъствието се губи смисъл на човешкия живот. Заради това търсете присъствието. Купнете за присъствието, търсете това да не се отнеме от вас. Търсете това да не се отдърпва от вас, присъствието на Святия Дух. Да дойде глад и жажда. Да дойде глад и жажда да купнеме за присъствието.